пак един клип. На, за народни песни, аз, ако ми напомниш във Фейсбука, ще го пусна, го чуеш. Някой от песните ги няма записани на живо, има ги записани на тетрадка като ноти. Е, бих дялото. Другите само текста. Някакъв текст, много интересно, защо няма по музиката. Има и записани такива. Аз имам много такива. Аз отивам в Финландия и преводачката в болницата, дето ходих, ми казва, че женена за българин, това нова, и почва ми говори на български, нали, тя преводачка. И аз викам, изваждам кавала и тя вика, а, ня свира на гадулка. И ние стоим и гледаме с тела. Викам, какво става? Тя вика, аз свирях на цигулка, ме намерих една учителка българка на гадулка и си свира на гадулка. И викам, давай, няма да спираш. Измислили едно. Добър ден. Вие къде сте свирили? Тука свирам. А, тука свириш. То това е демек пластмасовата кола. Аз реку, че е кавал. Това е кавал, да? Това е истински кавал. Да, пластмас. Неговия кавал е много особен, защото на керчове е по-друг. Ага. На керчове. Не може да кажеш. Мисля, това е пластмасова тръба. Да, това е направено на 432 херца. На 400, значи... Свири малко по-меко. Не стига, че до кавал ми още по-надолу свири, нали? Ага. 440 херца променят честотата. 56-та година беше Гьобелс. Ага. То е било това като част от войната сега. Даже по време, преди, война, преди края на войната е променен. 25 000 френски музиканта протестират срещу това нещо. Ага. Как ще промениш тона ла, камертона? Ти трябва да правиш всичко. Да, революция правиш, нали? И той, те така го променят, все едно го знаят от някъде, че това ще стане изнервящо. И тая чистота до ден днешен на нормалната уж музика е изнервяща. Като цъкнеш на 432 херца с един тунер или един плеер, ага, и то умеква звука. И ушите ти почват да пукат. Тук виснат ти рамената. Ага. Като си я пуснеш тази музика на едни хубави колони, тя меца лей от тон колони. Mm-hmm. И викаш, тия тон колони, моите ли са, този компютър, мое ли? Да. Ти чувстваш, че някой те е програмирал. Много е важно. И аз се усъмних и в това. Викам, да не е па нещо, да ни лъжат и да вкарват нещо ново. Има разлика. Учителът по кавал, винаги се допитвам до него, той е от бившия оркестър Козарите от Ямбол. Той е от Ямбол. Да. И той да ми казва, един път вика един майстор, нещо беше объркал един кавал. И ние го проверяхме на един тунер и той свири, вика горе-долу малко да, по... Да, същото такова. Свири по-меко, вика, бе. Има разлика. Аз помислих, че едно време не са се ръководили по тия работи, тия дет правят гайдите, приемаме mm-hmm кавалите. Майстора казва, ти свириш, искаш гайда от мене, ама сам ли свириш или с певица? С певица. Я докарай певицата. И като чуй певицата, гласа и тогава почва... Ай, той го прави по понастрява по друго. Има много семейства музикални, mm-hmm, дето певицата и мъжите цял живот са по сватбите, те така се живеят. Те са един... за други деца, вика. Uh-huh. И гайдата е с гласа. Uh-huh. Може да чукнеш в Ютуба Таня Скечелиева пей Абре Юначе Каматно. А, да, тя имаше там. И ти не мога, отначало не мога разбереш, гайдата свири. И тя като запей, все едно гайдата и свири. И като го пусна това на някой, те се чудат, гайдата ли имитира гласа или гласа или гайдата? Или гласа, да. И ага, по принцип гайдата е все едно коза табле. Кавала е друга работа. Той е все едно вятъра свири някъде по жалоните. Абе, това, да, аз го видях и викам, бе, на кавал ли свириш, на гайда ли свириш? Аз съм се снимал от една френски... А ти от Ямбол ли си викаш? Не, не. Тук северняк съм. Не обичам всякаква народна музика. Е много свири народна. От един френски комик, Сарахан, има как от една тръстика, видял, че има една пчела и решил да я издуха. Той имал една дупка, да я пробила там пчелата. И той излиза някакъв звук.
И той с ножа почва да си пробива едни дупки и си да, почва да си свири. На тръстиката и да почва да си такова. Едно такова, да като пие, все едно... Дудук си правиш. Да, началото на свирките, нали. И то всяка така и свирки в България са възприемали да, по други начин. Ти, ти си го каза. Да. И, не, не, свирката, той са дудука. Да, тук свирката, цървула, със всичко са подиграват хората. С кратуната. Да, те не могат да разберат, че от свирката тръгва от едка, както е казал, от тръстиката, от тръстиковата свирка тръгва кавал, да, от тръстика. Аз съм намирал, значи на прадядо ми имаше едно буре и той си е пил ракията с такова, с тръстикова сван. Да, да, да. Ми то няма и друг. Е пускал вътре. И те са се запазили, защото нали, е било ракия вътре, спирт. Ние като го извадихме, там стои колко бяха и ти като го чегръсаш, то понеже е било спирт, то се е вкоравило да. От нали, вода и в такова. И е такива, сбираш ги едното до другото, сбираш де, и го връзваш. Масури. Да, масури такива, да. И го връзваш и си свирташ. И аз на село бях обрал на баба ми там, де навиваш и конци по тях, такова си правя свирки. Да. И не можех нещо, ма тото и в последствие стана. Аз разбрах, че съм много музикален. Значи майка ми свириш на акордеон, дядо ми в кръшмата 30 години, той познава радиото ми и чаши. И като и съобщете цял ден свири, аз викам, ти що не свириш на нещо? За кого ме да го мъкна с мен? Аз се свира с уста. Имаше такива два на трима стареца, и селото много музикални, върви си. Цял ден свири. И отивам на един руски кораб на Никопол. Обаче бях гледал предната неделя Иво Папазов, нали, слушал народна музика, това онова. Аз отивам си нагласен фотоапарат, че... Ела ти кажа да съм. И той свири на една свирка овчарска с носа си. И аз със всичкия се якъл на кораба. Аз си правих много глупости, абсолютно нищо не ми пукаше от родители, от никого. Да. И продават ни свирки, аз вземам една, ставям, и свирих я така на оста и си я мушнах тук, стоих на носа и почнах да свира, да видя, нали, ма остане като на него попазва. И тая, дето продава това рускинята, тя се задълчила, как му свириш на нос това малкия. И аз правя така, връщам свирката и тя вика, не, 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 не. Демек, все едно съм я изцапал да не сменям с другите. Аз такъв се притесних, викам, куста нася. А тия нашите, като са видели, че свира, извадили парите и я купили. Ма аз не виждам, аз си свирал страни. И аз мисля, че тя не иска да я сложа там, защото нали съм свирал вече с носа, ме изцапал нещо. И тя, не, не, не. И вика, я може ли още един път така на носа? И те са ти да й покажа. Човек, той дойде капитана на кораба. Давай. И вика, абе аз не съм виждал свират така, ама на носа. На носа. Да, чапа на носа. И те наши са, такова едно и стана, нали, че събрах там народа. И, ай, да се тръгвам и да идем на горния етаж да разгледаме на корабче. И аз така, и побърках народа после с тази свирка, ходих да се крия да свира, че те не могат спът от мен. И после съм чел вече за кавалджиите, че... Трябвало първо на така наистина малка свирчица да се разиграят пръстите, па тогава на кавал. Да, иначе няма на тази голямата какво нещо То...